Еми естествено, че нагласите се да спечелим този матч. Все пак играем в София на нашия терен. Има време до този матч. Треньорите на националния отбор ще разгледат обстойно отбора на Унгария и след може би 2-3 седмици, когато се събира националния отбор, мисля, че трябва да играем със самочувствие. Вижда се, че може да играем футбол. В София всички отбори, които идват, играят трудно, така че се надявам наистина да направим един много добър матч и да отстраним отбора на Унгария.